Добър вечер. Във вторник, 12 септември, гледате централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Петя Пенчева. Започваме с по-важното в емисията. Комисията по икономическа политика гласува България да се откаже от забраната за внос на украинско зърно. Кирил Вътев заяви, че Министерството не е отказвало диалог с браншовите организации. И още 21 пчеларски организации обявиха протестна готовност. Комисията по икономическа политика и иновации гласува България да се откаже от забраната за внос на украинско зърно. Проекторешението е относно удължаването на превантивните мерки на определени услуги с произход от Украина след 15 септември тази година. Предложението е прието с 10 гласа за, 4 против и 2 въздържал се. Предстои гледането на проекторешението в пленарната зала. На обсъждането в Народното събрание присъстваха и представители от два бранша – зърнопроизводство и животновътство. В дебата се включиха производители с аргументи против, за да може, цитирам, да оцелее българското земеделие, тъй като са подложени на натиск и дъмпинг от Украина. Председателят на Националната асоциация на зърнопроизводителите Илия Проданов заяви, че цената на олиото след въвеждането на забраната пада, а цената на слънчогледа в България се покачва. Около 2000 тона слънчоглед на месец се реализира от влизането на забраната до момента, като добави, че у нас има 6000 тона слънчоглед и 2 милиона тона реколта, която се очаква. Това прави 2 милиона и 600 хиляди тона слънчоглед, а консумацията за вътрешно потребление е около 600 хиляди тона. Всичко друго е за износ. В същото време председателя на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация Симеон Караколев добави и аргументите от страна на животновъдния бранш, като заяви, че очаква около 1000 стопанства у нас да бъдат затворени или да намалят броя на животните в тях поради вноса на млечни продукти отвън. По думите му става дума за това, че 5 пъти е нараснал вноса на сухо мляко от Украина спрямо 2021 година. Въпреки изказванията на браншовиците и липсата на изискания от тях анализ върху ситуацията и обосноваване на проекторешението, част от депутатите от Комисията по икономически политики и иновации в Народното събрание бяха съгласни с предложението България да се откаже от забраната за внос и това доведе до неговото приемане. То ще бъде гласувано в пленарна зала. Министерството на земеделието и храните не е отказвало диалог на браншовите организации от сектор земеделие. Това каза министър Кирил Вътев след среща с асоциации, на която дойдоха само представители на пчеларския сектор. На пресконференцията той информира, че агроведомството е поканило на среща всички организации, които декларират стачни намерения в социалните мрежи. Относно забраната за внос на слънчоглед, коментира, че всичко, което е било в правомощията на министерството, е изчерпано, заявено и отстоявано, сега решенията са в Народното събрание. По повод исканията за незабавно изплащане на средства, Вътев информира, че 150 милиона лева от втория транш от кризисната помощ са разписани от Министерството на финансите, има постановление на Министерския съвет и са изпратени за нотификация от Европейската комисия, което отнема технологично време около 2 седмици. Останалите 63 милиона по тази помощ ще се придвижват по същата процедура. Техните претенции, факта, че не са дошли тук, а предявяват претенции и поставят въпроси, да ги изкоментираме и да получат отговори, не са нито икономически, нито браншови. Възприели сме следния модел за работа. Изслушваме всеки, казва проблем, предлага решение и посочва успешен модел, който функционира някъде. У нас също има доста успешни модели. У нас или някъде извън България. Работата само с браншови организации, ето в тази зала и то в отделен сектор, не е довела до резултати. Всички знаем как изглежда нашия български пазар. Ми той вече е доминиран от внос. Всичко това, което беше в правомощията на Министерството на земеделието по тази тема, е изчерпано, заявено и отстоявано. В момента обаче вие сте свидетели, много така сериозни претенции предявиха и преработвателите на слънчоглед, които пък искат да имат евтина суровина,
по-евтина, с Украина или без Украина, нека да е ясно за всички, че настоящата стопанска година е изключително тежка за абсолютно всички земеделски производители. А в същото време, 8 основни искания към министъра на земеделието и храните отправят в своя декларация 21 пчеларски организации. Тяхното изпълнение би дало шанс на сектора да просъществува още няколко месеца, в които трябва да се свърши огромно количество административна работа, за да има пчеларство през сезон 2024, пишат те. Чуйте още от пчелария зооинженер Калоян Кисов. Да започнем да работим съвместно с останалите европейски държави, да се присъединяваме, да подкрепяме, дори да даваме предложения за ситуацията в сектора и дори да работим заедно с тях. Защото имайте предвид, че положението в повечето европейски държави в сектор пчеларство не е по-различно, отколкото при нас. Особено от източния блок. Наясно сте и всички знаете, че проблемите възникнаха след инцидентите, случили с агресията в Украина. Надявам се, че Министерството наистина ще погледне сериозно на тази точка. Тя и затова е първа, тя е доста важна, защото могат да бъдат отключени различни механизми, които да подпомагат сектора. Втората точка, която нашите колеги са написали, изплащането на финансовите помощи заради войната в Украина. Наистина там има забавени плащания. Не можем да дадем ние някакъв отговор персонално като пчелари, защо тези плащания са забавени, но те наистина са забавени. Те наистина са забавени от страна на държавната администрация. Предполагам, че има някакъв проблем. Вие знаете, че в България доста време се изпадаме в една сериозна политическа криза, която сигурно също е повлияла върху насочването на конкретни финансови средства в държавния бюджет. И като едно по-малко въдство от сектор животновъдство, леко нас не е ударила ножичката. Да ви кажа, от човешка гледна точка, за мен това никак не е добре, защото се подчиняват хората, които се занимават в сектор пчеларство с тази благородна дейност. Важна част от дългогодишните земеделци са скептични относно инвестирането в дигитални технологии. Младите им наследници обаче намират смисъл в използването на умни решения като важна част от агробизнеса. Това твърди софтуерния специалист Николай Сапунджиев. Младото поколение земеделци е израснало с новите технологии под всякаква форма, те са заобиколени от тях и техните очаквания са, че в земеделието новите технологии вече съществуват и те могат да ги използват. По този начин те също допринасят към това те да търсят и да искат нови технологии, с които да си улесняват живота, тъй като имат по-различна гледна точка за това как трябва да станат нещата спрямо техните по-възрастни колеги. Новите технологии дават възможност за оптимизация на процеси и дейности с цел по-високи печалби от единица площ и съответно постигане на по-добро качество на продукцията. Те ни помагат в ежедневната работа, тази, която е повторяема и по този начин можем да отделяме време върху наистина важните неща и дейности. В същото време липсата на работна ръка е доста сериозна в земеделието, не само в България, като цяло това е показва нашето проучване, което сме правили и в различни държави в Европа, което от своя страна води до работа, която трябва да бъде свършена от по-малък брой хора, имат ограничено време. В същото време продукцията трябва да бъде направена, без значение дали е лозарство, овощарство или нещо друго. Според мен най-големия проблем на умните технологии е времето, в което хората успяват да ги възприемат, за което успяват да ги възприемат. Според мен то трябва да бъде намалено, трябва да бъде отделен ресурс, така че освен в университетите, където младото поколение трябва да бъде възпитано, нали, чрез тях, чрез нови подходи, които предлагат те. Също така и вече, нали, хората, които са на работното поле и не са имали възможност да минат през такъв тип обучение, те да бъдат обучени, за да могат да знаят какви са техните ползи.
Безпрецедентните горски пожари през лятото, последвани от масивни наводнения, нанесоха тежък удар на гръцкото селско стопанство. Това в най-скоро време ще доведе до драстично поскъпване на храните, прогнозират финансисти. Тази седмица гръцкото правителство поиска от Европейската комисия да се намеси и да предостави значителна финансова помощ за справяне с катастрофалните последици от наводненията. Няколко села в Тесалийската равнина са напълно опустошени, както и посеви и добитък. Според първоначалните оценки, приблизително 120 000 хектара са били наводнени, 97% от които са били обработваеми земи, което предизвика безпокойство по отношение на достатъчно храна. Преди наводненията Гърция преживя дълга гореща вълна с продължителна суша и пролетни градушки. Всичко това доведе до намалено производство на плодове и зеленчуци, в резултат на което цените през лятото чувствително се повишиха. В региона на Тесалия живеят около 20 000 семейства, като 90% от тях се занимават с селско стопанство, изтъкват от местната земеделска асоциация. Икономиката на Тесалия се основава на първичния сектор и няколко професии зависят пряко или косвено от селскостопанското производство. Тесалийската низина допринася с 8 милиарда евро за гръцкия брутен вътрешен продукт. Въпреки че окончателните щети все още не могат да бъдат прогнозираните, и като хиляди хектари все още са под вода, анализаторите предполагат, че ябълките и крушите ще бъдат сериозно засегнати, което ще доведе до скок на цените и увеличен внос. Изцяло загубена е реколтата от памук и царевица, унищожено е и много скъпо земеделско оборудване. Бедствието засегна и животновъдния сектор, тъй като добитъка в Тесалия съставя 19% от общия брой в страната. В момента властите бързат да съберат отдаваните животни и да ги заровят, за да предотвратят избухването на епидемии. Отново у нас двудневна научна конференция ще събере на 19 и 20 септември в София над 40 компании от сектор птицевъдство, иновативни системи за отглеждане, най-добри практики за хранене, иновации във ваксините, стратегии за енергийна ефективност, добри практики в автоматизация на фермите. Това са малка част от темите в конферентната програма. На какви предизвикателства птицевъдите ще търсят отговори и къде е България в голямата картина? Чуйте! Истината е, че след 2011 година българското птицевъдство претърпя една сериозна трансформация, като се модернизира с помощта на САПАРТ и на програмата за развитие на селските райони. Но в момента има една тенденция за промяна на регулацията по отношение на отглеждането в клетки. И преди да сме амортизирали модерните оборудвания, които имаме по фермите, може да се наложи да започнем да ги подменяме. Това в никакъв случай няма да остане без последствия. Ще се загубят вероятно много средства. Още повече, че към момента категорични доказателства, че технологията има такова голямо значение за хуманното отношение към птиците, не съществува. Ние, разбира се, сме съгласни, че трябва да се търсят най-високи стандарти за хуманно отношение към птиците. Това е съвсем естествено, защото най-големите фенове на животните са самите животновъди. Но главната цел и основната цел на индустриалното животновъдство е да произвежда храни за изхрана на населението и да гарантира продоволствената сигурност на всяка една отделна страна. Ако направим животните домашни любимци, едва ли тази основна цел е изпълнима. Европейския съюз обмисля да се откаже от плановете си за по-строги мерки за хуманно отношение към животните. Преди 2 години Европейската комисия пое ангажимент да сложи край на използването на клетки в животновъдството в отговор на Европейската гражданска инициатива «Край на клетките», подкрепена от близо 1,5 милиона европейци. Гражданското движение предупреждава, че ако Европейската комисия продължи със скандалното си решение да се откаже от проектозаконите, ще предаде доверието на европейските граждани. Олга Кикол от гражданската инициатива заяви, че съществуващите закони на общността за хуманно отношение към животните са абсурдно устарели. Самият факт, че Европейската комисия обмисля да се откаже от плановете си за актуализиране на законите, показва скандално презрение към демокрацията в Европейския съюз. Напомням ви, че с един клик на нашия сайт agrotv.bg можете да качите кадри от стопанствата си или пък сигнали за нередности, а ние да ги излъчим в новините. Останете с нас и за да чуете прогнозата за времето с Деси Димова. Приятна вечер, дами и господа!